Как се стигна всъщност до опасността пред вратата на Нотингъм Форест и центрирането, малко зад Расмус Хойлунд дойде подаването, иначе много добре се бе измъкнал дъчанина. Като нищо, има предостатъчно време за Манчестър Юнайтед в този двубой, за да се върне и за да го изпечели дори. Но мечтано начало на двубоя за гостуващия отбор. Амат с добра комбинация. Коби Мейно. Мартинес. Угарте. Това е 12-ти двубой, в който Нотингъм Форест повежда през този сезон.